Да! Имаме ли батерия? Това батерия има. За праскалото обанята. Нямаме. Хайде да ги закупиш. О! Иване, казах нещо. Май стига ме занимаваш с този глупости, ма. И на батерия. Каква? За банята. Ето. Колко струва тази? 30 лева. 30 лева. Някаква отстъпка няма ли? Ми, ако се обадиш по телефона, може да вземеш с 20% отстъпка. Добре, какъв е номера? 089. Да? Това е. Ало? Добър ден, искам да поръчам. Не мога сега, съжалявам, с клиент съм. Затворя ми. Казаха, че с клиент. Звъни пак. Добър ден, искам да поръчам. Още не съм приключил, казах ви, че съм с клиент. Затворя ми. Пак ми затворя. Те си така имат много работа в това време, ако искаш пробай пак. Телефонът ти звъни, ма. Не мога, в мен съм с клиент. Сяпак не ми вдигат. Хубаво, е, дай ми те от 30 лева. Дай ми тъс. Колко? 40 лева. Нали беше 30, бе? Като знаеш, то питаш. Ой, мъждрамуняк! Тука на тъс батерия пише 20 лева. Да. Ми тогава що ми дали тъс от 30 лева? Ми ти не си казал, че искаш по-ефтина. Батко, батко, да даваш 5 лева за детето, моля ти се. Оф, аз много добре знам, че не е за детето, ма айде ще дам колата правя. Айде, на, човек ми писна от вас. Хей! Чакай, батко. Какво искаш, нали ти давах 5 лева за детето? Е, пази ми детето, бе. А я не ме занимай с глупостите. Аз не... И на батерия. За баня. От 20 лева. Ай, калмук, тук има една от 10 лева. Ме ти не си ми казал, че искаш най-ефтината. Добре, тогава искам от най-ефтината. 10 лева. Ай, какво стана, тук има една от 10, бе? Те сега тъмън ги заредихме. Какво взели, ма? Нали батерии трябваше да купувам, ма? Ти взели ли искаш, ма? Не, ме питам да взели батерии, бе. Взех, ма, ето. Той батерии ли са, бе, Иване? Казах ти, че искам батерии за ароматизатора в банята. Не те с душа и деца ми ги взел. Кому ги едно ще да ги връщаш? Искам да ги върна. Касова бележка имаш ли? Ми... забравих я в къщи. Съжалявам, не мога да ги взема тогава. Паски, тук бях останал на касова бележка, не има! Обукога! То няма нищо... Къде е Букука, ма? Иване, според тя, къде е мой да е Букука? Къде е мой да стои един Букук? В банята му да си по цял ден! И ето бележката. Добре, кой ще връщаш? И ето връщам ги. Добре. Касова бележка имаш? Нали ти я дадох, бе? Кога? Е как, бе, не иска за 6-ти път идвам, нима ли запомни, бе? Не, за първи път виждам. Е как, бе, преди малко бях тука, бе? Аз съм друг. Не виждам друга тениска. Аз ще ви бана номерата аз на вас. Повече тук не аз стъпя, да знаеш.
Иване, взели батерия! Ина батерия. Каква? Спас, каква батерия искаш, ма? Без ароматизатор в банята, бе! Един ароматизатор за банята. Какъв аромат? Спас, какъв аромат искаш, ма? Абе, Иване, никакъв аромат не искам. Трябва ми батерия за ароматизатор в банята, че казах, бе! Една бактерия за ароматизатор с аромат на банята. Валим! Да се абонирате за канализацията, да давате по един лайк за детето и за мене. Да не забравяйте да коментирате и друго какво. Каквото трябва там? Каквото трябва там? Марука, всичко. Ти зели ли? Зели? Какво зели? Да вземете и зели! Сега са прави киселото зели. Какво киселото зели? И за детето.